Не, нищо не можа да фана там. Ето тук е вървите, ще Търсих я. И... Да не скъса въриците. Не. Нема да стане. И да си правиш клип. Да. Ма звук има ли? Има всичко. Ама... Та до сега не се опъваш и къде да Това много готина тази камера. Откъде сме? Има ги в интернет. Ама тя поне снима в такова. В да, Full HD. Да си чупи върицата, Чая да изморя малко, да видим. Ти що? Една година идват и ние тук с едни въдици е такива, специално за пастърва. Това пич вика 10 литрова вика туба с вода.